Аплодисменти за Педо! Сбор точки 10! Браво, Педо, ти се бори мъжки! Просто движение, което до сега никога не си опитвал, дойде тук и направи чудеса. Трети днес е Явор Благоев, аплодисменти за него, спор от 14 точки. Явор е дългогодишен, силен атлет с много опит. Както се пееш в една песен, има дни, в които не върви, но има и дни, в които върви. Аплодисменти за Явор! Еми, така е! Тигра от Пазарджик! Аплодисменти бурни на второ място Иван Железния Мрянков! 20 точки! Спор! Мъжка борба, потенциал голям, сърце. Ело, приятелю! И, какво да ви кажа? Петю, заповядай, честито първо място на теб, Петю Христов! Само на 2 точки пред Иван. Човека, който ще вдигне днешната купа, от Силвия благотворителен турнир в помощ на Славянка Тонева. Аплодисменти за тях, те заслужават. Аплодисменти, благодаря ви, момчета! Пазарджик, благодари ви! Момичета, ще ви помоля.